Здравейте, приятели! Тук съм, за да ви покажа как една пиявица как смуча кръв. Тя току-що се е хванала за мен и сега в момента направила се е рана, хванала се е за кожата ми и е готова да смучи и да се нахрани. Една друга се разхожда по капака. А тук е и останалата колекция от медицински пиявици на Желю, която той лично използва. И с помощта на тези дълги пинцети е лесно прехвърлянето на пиявиците и използването им за терапия. За целта съм избрал не голяма пиявица, средна. Тя се намери това место, там се хвана. Очакваме да се оголеми по размер тройно-четворно от оригиналният си първоначален размер. Но тя е сравнително малка пиявица и затова не е станала много голяма, защото тя няма възможност да стане толкова много голяма, при положение, че започнахме с малка. Но когато използвате голяма пиявица, тя ще се оголеми и ще стане доста размерна. Приготвили сме си една малка ваничка с вода. След като се напие нашия приятел, приготвили сме за него специално бурканче, да бъде отделно от гладните, понеже ще го нападнат и ще го умъртвят. Те всъщност му изпиват кръвта, правят дупка в него и му изсмукват кръвта. Съответно той умира. Следователно трябва да се съхраняват всички напити пиявици в отделен контейнер, след което можете или да си ги гледате вкъщи като домашни любимци, или да ги пуснете на свобода в някой водоем, като например езеро или река, или някое блато. По този начин те ще могат спокойно да си прекарат следващите 6 месеца в храносмилане на тази кръв, която са насмукали, и ще могат да се заровят в тинята и да им е студено и спокойно и никой няма да ги притеснява. Можете и да си ги гледате вкъщи като домашни любимци, но ще отнеме някъде към 3 до 6 месеца, за да станат годни за употреба отново. И не знам дали ще имате толкова търпение, но ако имате, можете да си ги гледате от дома в такъв подобен аквариум, като добавите и малко камъчета в него, за да им помогнат. Сменят кожите. Те се сменят кожите периодически. Така, те на дъното има като слуз. Това са техни кожи. Не знам дали се виждат, но са там. Бяла слуз, която като се натрупа на дъното, това е гаранция, за да смените водата на пиявиците си, за да могат да продължат да си живеят щастливо. Я да видим готова ли е. Тя все още смучи. Ето, вижда се малко кръв. Можете да насилите пиявицата да се пусне. Това става по няколко начина. По принцип е трудно и не се препоръчва, но ако сте си сложили доста голям брой пиявици и вече ви е трудно да търпите, не искате да ги чакате повече, искате да се пуснат, можете да използвате малко топла вода, гореща, не гореща, но да е доста топличка. Те не обичат топла вода и ако я полея, тя сама ще се пусне. Ето така. Да, тя се пусна вече долната хващалка. Тя е изтинала малко водата ти. Не се пусна нацяло, пусна се само
долната хващалка няма. Добре. Ами продължава да се смучи, понеже това си го обича тя. Пиявиците се захващат за двете си хващалки. Едната е в задния й край, на дупенцето си, и отпред за главичката, като за да направи разрез на кожата, тя се хваща с предната си част, с главичката. Там има, подобно на знака на Мерцедес, в такава форма е устата й. Има много съби, с които се захваща. Друг начин да махнете пиявица е или с сол, или с оцет. Аз мисля, че е най-добре с оцет. Ако имаш, можем да пробваме. Тази е упорита. Тази е обичайно упорита пиявица. Когато са много напити и са много големи, и най-малкото количество топла вода ги отлепя. Но понеже тази е явно така подвижна и млада и гъвкава и не се предава така лесно. Или е много гладна. Да. Можем да опитаме или с лимон, или с оцет. Ето, тя стана малко по-голяма. В самото начало беше по-маличка. Слагам и портокалов и грейпфрутов сок. Но и това ни я отказва. В никакъв случай не тръгвайте да дърпате пиявицата от раната. Защото може да се получи така, че да започне да изплюва кръвта обратно в раната, което не е желателно, не е приятно и не е и препоръчително да става, защото влиза обратно мръсната кръв в раната. Така че топла вода е най-добрият метод, но най-идеалният метод е да ги оставите да се напият напълно. Това е от нас за сега. Очаквайте нова информация. Надяваме се, че ви е харесало видеото и абонирайте се, за да гледате още наши видеа. Чао, чао!